Трима студенти от Университета по хранителни технологии спечелиха първите стипендии за ХВП специалисти по проекта Бела Академия на хранителния холдинг Бела България. Мария Кристин Немска, Милка Димова и Милан Серафимов получиха своите символични чекове на стойност 2000 лева лично от изпълнителния директор на компанията Елза Маркова и ректора на УХТ професор Колю Динков. Като водеща компания в хранителния бранш подкрепяме младите специалисти и подпомагаме професионалното им развитие. С Бела Академия им даваме възможност да станат част от нашия екип, от технолози и R&D експерти, които са водещи професионалисти с дългогодишен международен опит. В момента в предприятията на холдинга, така да се каже, основно изкарат своята практическа подготовка голяма част от студентите в нашите технологични направления. Радостно е това, че след това голяма част от тях продължават да пишат своята трудова биография пак в предприятията на холдинга Бела България. Вдигнахме много високо летвата, като идеята ни беше да поощрим наистина най-добрите, за което мога смело да кажа, че вие много ни затруднихте. Поздравления за всички участници, както и за всички ръководители и преподаватели от Университета по хранителни технологии. За компанията ми би било удоволствие да посрещнем всеки от участниците в конкурса в екипа, защото в работата им видях задълбочено познание на бизнес средата у нас и професионален поглед върху бранша. В конкурса за стипендиите за ХВП специалисти на Бела Академия се включиха над 50% от всички студенти, имащи право на участие, най-успешните студенти на УХТ. Благодаря много за възможността, която ми беше дадена да участвам в този конкурс. Аз с удоволствие бих започнала своя опит в Бела и бих искала да се развивам в тази сфера. Надявах се да съм спечелил, не бях сигурен, тъй като конкуренцията е доста жестока явно, както и журито каза, но съм щастлив, че спечелих. Заложила съм на новото, на иновативното. Просто чувството накрая е страхотно, да знаеш, че си оценен. Определено за работа мога само да си мечтая в такова голямо предприятие. Холдинга е огромен. Бела Академия се радва на широка популярност между студентите в УХТ. Вярваме, че сред стипендиантите ни са и бъдещите ни дългогодишни служители. Само през 2013 година 110 колеги честваха 10 години в Бела България. Бела Академия е поредният успешен проект от дългосрочната стратегия на хранителния холдинг Бела България в сферата на хранително-вкусовата промишленост. Производствените предприятия на компанията редовно приемат студенти от УХТ Пловдив за реализиране на студентски практики и обучения.